Здравейте! В това видео ще ви разкажа малко повече за моя опит с многократните пелени, различните видове пелени, които има и които използвам. Ще ви покажа някои от наличните ми, ще ви разкажа за видовете подложки, които са необходими за да се слагат в определен тип пелени. И ще ви кажа също така за предимствата и недостатъците на едните и другите, тъй като винаги има и плюсове и минуси. Като всяка една майка, която се ориентирала към по-природосъобразен начин на живот, така да го нарека, аз също още с дъщеря ми започнах да използвам многократни пелени. Смятам, че многократните пелени са прекрасен вариант както за бебето, така и за това да опазим природата ни, защото един памперс еднократен се разгражда за не знам колко стотици години и смятам, че трябва да мислим в посока да замърсяваме по-малко и да се грижим за планетата ни. Като всяка майка, която е решила да използва многократни пелени със своето бебе, в началото се чувствах доста объркана и не знаех какво ще ми трябва, какво да си поръчам. Разбира се, ниските цени на някои от пелените са доста примамливи и съблазняващи, но понякога цената си заслужава и определено си заслужава да дадем малко повече пари, за да си купим нещо, което наистина ще ни е доста по-удобно и доста по-функционално. С дъщеря ми имах около 15 многократни пелени от различните вариации и бях изпробвала почти всички варианти. Казвам почти всички, защото има един тип вълнени гащички и пелени, които не съм използвала. Просто не бяха моето определено и сега не съм се ориентирала отново към тях, защото с малкия поръчах още. Допълних си колекцията от пелени, така че да ми е по-спокойно, да не ми се налага да пера всеки ден и да правя сметки дали ще ми стигнат бройките, които имам или не. Основното при многократните пелени, които са един размер, който е подходящ за от 3,5 кг до 16 кг на детенцето, са ето тези копченца тук, ето тези, с които се регулира всъщност големината на пелената. При най-малко бебе слагаме копченцата на първия ред. Ето така. И по този начин постигаме, ето го, един малък размер на пелената. И съответно с порастването на дупето се регулира до момента, в който не отворим всички копченца. Ето така. И тогава наистина постигаме доста по-голям размер пелена. Другата двойка, ето тук, другата редица от копчета. Може би това не е добър вариант, защото е доста шарено. Ще покажа ето с това. Ето тези редове от копчета служат всъщност за затягането на пелената около кръщчето и коремчето на бебето. Ето по този начин. Ето така. И това е една многократна пелена тип джоб. Също тази, която показах, тези всъщност двете, които показах, се закопчават с копченца. Докато, например, тази на друга любима моя марка се закопчава около кръста посредством велкро. Като отново регулирането на големината на пелената се прави посредством копченца, както ето тук. Можете да видите, в момента съм ги закопчала, така че да стават на сина ми. При велкрото тънкостта е основно при прането. Много е важно, ето така закопчаваме, много е важно велкрото да бъде ето така закопчано, защото се лепи моментално на подложки. Дори днес бях забравила да закопчая едното велкро на една от пелените. Една от подложките ми леко се раздърпа, което не е проблем, но
първо, за да не се съсипе самото велкро и залепването, второ, за да не съсипва останалите неща от прането, е хубаво да не забравяме винаги, ето така, да закопчаваме велкрото. Така, сега ще ви разкажа за основните типове многократни пелени. Единият тип са пелени тип всичко в едно. Ето, като това нещо. Това е пелена, директно готова за употреба, като тя се състои от едно, ето такова, една ето такава подложка, която се слага в джобчето. И пелената е абсолютно готова за използване. Някои пелени са с велкро, ето тук с велкро се закопчават. Други пелени, като например ето тази, са с копченца. Това зависи от различните марки. Тази също е тип всичко в едно. Ето така. Те се различават, освен по вида на закопчаването, се различават и по материите, които са използвани в вътрешната част на пелената. Тук да речем е 100% памук. Ето тук също е 100% памук. Тази е отново пелена тип всичко в едно, но от малко по-различен тип. Няма джоб, ами са две ето така парчета, които се по този начин се сгъват. Ето така. И пелената е готова за използване. Ето така, тази специално ми е една от любимите. Взех си я към края на използването на пелени с дъщеря ми и си я пазех с голямо нетърпение да я използвам отново. Другият тип пелени са пелени тип джоб, като например ето тази. Те се състоят от едно джобче. Ето го. Едно джобче, което от вътрешната страна е от поларена материя, а отвън е от непропусклив пул. И в това джобче се слагат различни видове подложки. Ето тук. Според това дали ще използваме пелената през деня или през нощта, се слага различен брой и различни по броя на слоеве подложки. И ето така, пелената е готова за употреба, след като сложим необходимия брой подложки. Друг вариант е ето това нещо, наречено кавърче. Ето го. Кавърчето се състои предимно от непропусклив пул, който може да се използва заедно с различни видове подложки, като те се слагат ето така и реално бебешкото дупе има допир само до самата подложка. А другия вариант за употреба на кавъра е ето това нещо. Тензух или някаква памучна материя, която се свива под формата на гащички. И всъщност това е единственото, което се допира до бебешкото дупе. След това, с помощта на едно ето такова нещо, наречено снапи, се захващат частите на този плат. И това всъщност седи на бебешкото дупе, а непромокаемия кавър се слага отгоре. При този вариант бебето усеща мокрото и се налага по-честа смяна на пелената. Ето така, тук съм подготвила още един тип, още едно джобче. Според това, коя е марката пелени, има различни вариации в дизайна, но цялостната концепция е една. Това нещо ми беше показано от една приятелка, на която съм безкрайно благодарна, защото ми влезе в употреба, докато Рая беше малка. Поръчах си, мисля, че 6 или 7 парчета бархет, които ми ги пришиха, дадох ги на шивачка и тя ми ги окантова, или не знам как се нарича, отстрани ми ги мина с шеф, за да не се разплитат. И реално какво представлява, сега ще го демонстрирам с пелена, която в момента използвам за малки, да го завивам и за някакви да го бърша и така нататък, понеже това ми е под ръка. Ето едно парче, квадратно, от памучна материя или от тензух може да е, което всъщност какво го правим и как го правим, за да стане на пеленка. Сгъваме го да стане на едно квадратче. Когато стане на квадратче, чакайте, ето така само малко ще сваля
за да виждате. После ще го наглася пак. Така. Ето това квадратче. Ето така. Целта ни е да получим един хубав, доколкото това е възможно, трапец. Ето. Ето го нашия трапец. И всъщност нашия трапец ще се превърне в гащички. Навиваме си хубаво тук. Навиваме хубаво и от тази страна. Сега го показвам малко наобратно и не ми е много удобно, но ето така и получаваме едно ето такова вързопче, което когато сгънем това, сгъваме го ето така и изваждаме големите останали крилца, ги наричам аз, ето тук. И ето, това са гащичките. Кръчетата на Бебчо идват ето тук. Ето тук му е кръщчето. И когато сме го сложили вече това нещо на бебето, използваме едно ето такова нещо, наречено снапи, с което захващаме тази част, и долната. В момента не искам да си я пробивам тази пеленка. Ето така. Той е с... Ето вижте от вътрешната страна какво представлява и всъщност то захваща чудесно пелената. Ето го, ето я самата пелена. Това нещо се слага на бебето и отгоре слагаме едно ето такова кавърче. Само момент, ето така, хоп, хоп. Разбира се, с снапито вътре. Ето го. Това е чудесен бюджетен вариант, защото ако имате по-големи тензухини парчета и да речем 4-5 кавъра, можете да изкарате буквално един ден с него. За през нощта не го препоръчвам, тъй като материята, от която правим всъщност така наречените вътрешни гащички, не е силно попивна и държи мокро на бебето и ще трябва да го сменяте дори нощем по-честичко. За пред нощта аз най-много предпочитам пелена тип джоб, в която си слагам различни подложки, според зависи от това колко пишка бебето. Въобще ли аз съм го хванала към момента кога пишка най-много. И това обикновено е сутрин, т.е. мога да мина, да речем, с една пелена тип всичко в едно, без допълнителни подложки, до към 4-5 сутринта и след това да го сменя с нещо, което е по-попивно, тъй като сутрин пишка доста повече и ако подложките, които използвам, нямат достатъчна попивност, има шанс да пропусне около кръчетата, а понякога дори тук отгоре на коремчето му пропуска, зависи колко е пишкал. Сега, предимствата и недостатъците на едните и на другите пелени. Както знаете, всяко нещо има плюсове и минуси, което е напълно нормално. Точно заради това се препоръчва да се използват и да се изпробват различни видове пелени и да намерите кое е вашето и кое най-добре ви пасва на вас и на вашето бебе. Предимствата на пелена тип всичко в едно е, че ето това нещо реално е пелената. То е цяло, няма подложки, няма... Въобще ли не се занимаваш с нищо, освен да пъхнеш ето тази, ето това парче подложка в джобчето, което парче всъщност е част от самата пелена. Пъха се в джоба и по този начин приключваме с предподготовката, преди да използваме пелената. Недостатък, основен недостатък на този тип пелени е, че съхнат доста по-бавно и по-трудно. И ако искате да използвате само такива, определено ви трябва по-голямо количество. Ето още една пелена тип всичко в едно, както показах. Тя съхне малко по-бързо, но отново не може да се сравнява с времето, за което съхне една пелена тип джоб. Ето тук има един такъв вариант на пелена, всичко в едно. Тази ми беше много-много любима с Рая, но е прекалено розова и сега я използвам само в крайен случай. Така. Пелените тип джоб също са един наистина чудесен вариант.
аз лично ги използвам доста често. В тях си слагам подложките с попивността, която съм решила, че ще ми трябва, според това кога ще сменям бебето. Слагам ги в, ето тук в джоба. Тяхната, предимствата на тези, на тези пелени е, че съхнат изключително бързо. Самия джоб реално е от непропусклив пол вътрешна част и поларена материя в вътрешната част. И това нещо съхне буквално за половин час, ако не и за по-малко време може да изсъхне и да се използва с... Подложките му съхнат по-бавно, но когато джоба изсъхне, мога да го използвам с някаква друга комбинация от подложки, преспокойно. Може би поради тази причина тези пелени са много подходящи. И да речем, ако имате 5 пелени тип джоб и 5 ето такива тензухчета заедно с кавър, можете да си решите проблема в кавички, можете да си решите цялата история с многократните пелени на бебето за едно денонощие. Аз лично с дъщеря ми непрекъснато бях в дилема и в чуденка дали ще ми стигнат, дали няма да ми стигнат. И поради тази причина сега с малкия реших да се снабдя с малко по-голямо количество пелени, за да съм спокойна и да не правя непрекъснато сметки. Като най-много в момента използвам тези тип всичко в едно, особено през деня, а за през нощта му слагам тип джоб с конопени подложки и бамбукови, конопена и бамбукова подложка, ето така. И сутрин слагам я може би вечерта към 10 часа и сутринта към колко, към 5-6 часа я сменям. Тези подложки са 5 и 6 слойни, съответно също съхнат по-бавно. От тези имам 4 броя, от тези имам 6 броя, ако не се лъжа. Така, като недостатък на пелените тип джоб е, че изглеждат малко по-обемни на бебешкото дупе, особено когато се сложат по-дебели подложки. И ако има луфтове, а то доста често се случва да има луфт на кръчета на бебенцето поради дебелината на подложките. И обикновено бебето не е в началото особено, няма много големи кръчета и се случва да пропускат около кръчетата. Недостатъка на пелените всичко в едно го казах, като предимство отчитам, че седи доста по-прибрано на бебешкото дупе. Сега ще кажа малко за различните видове подложки, които има. Ето тази е специална подложка, която си върви с една от пелените ми. Мисля, че е тази зелената. Като има няколко места, на които може да се закопчае, за да се регулира размера. В зависимост от това, в какъв размер сме регулирали самата пеленка. Аз все още използвам малкия размер, като тази част, двойната, я слагам отпред, където малкия пишка. Това е единия вид подложка, която реално си върви с самата зелената пелена. Другия вид подложка са ето тези бамбукови, 5 слойни, ако не се лъжа, подложки, които са изключително попивни и са прекрасен вариант за през нощта. Да се слагат както в отделен джоб, така и могат да бъдат комбинирани с една пелена тип всичко в едно, тъй като понякога, особено за преднощта, ако не сменяте детето, е необходимо да се постигне по-висока попивност, за да не пропусне пелената. И ето така, освен че слагам тази част, която е от самата пелена, слагам и една 5 слойна подложка и се гарантирам една спокойна и суха нощ за мен и за малкия. Ето така. Ето я готова пелената. Друг вариант са ето тези конопени 6 слойни подложки, които наистина, ама наистина са много високо попивни и издържат много. Ако използвам само пелена тип джоб, обикновено слагам от една такава конопена, една такава бамбукова подложка 5 слойна, една 6 слойна конопена. По този начин също съм сигурна, че ще успеем да изкараме нощта без да има пропускане на пелената.
Ето тези малки поларени подложчици са също идеален вариант за да бъдат поставяни върху самата пелена. Да речем, тази пелена тук е памук и този памук, когато е мокър, определено се усеща това, че е мокър. И когато сложим отгоре една поларена малка подложка, тя пропуска влажността и течността от едната посока в другата и създава усещането за сухота на бебето. Тя също, когато знаете, че няма да смените, да речем, детето или че нямате възможност да смените детето много скоро, е хубаво да използвате едно ето такова поларено парченце, което ще гарантира спокойствието на вас и на вашето бебе. И ето тук имам още едни бамбукови подложки, които са много тънички. В началото, като започнах да използвам многократни пелени, мислех, че слагам само по една подложка и слагах по една ето такава, която почти няма попивност. Тя е перфектна вариант, но за комбинация с някоя друга, да речем, с конопената или с бамбуковата. Това също ми е любим вариант за през деня, особено когато сменям детето по-често, да речем ето този вариант или пък този вариант подложки, които се слагат в тип джоб. Пелена тип джоб. Към края вече с дъщеря ми, когато използвахме пелени, ми се случвало да използвам и ето така три пелени с различна плътност и различна попивност, но тогава вече тя беше доста голяма и количествата на течността, която изпишкваше и изпишкването, тогава тя беше вече доста голяма и пишкаше много и това ми гарантираше спокойствието и сухотата на детето. Така, къде съхранявам пелените? Пелените се съхраняват в едни ето такива турбички. Според зависи от марката, те са с различен дизайн, но принципът им е един и същ. Те са от непропусклив пул. Повечето се закопчават с цип, отвътре самия пул, както е при каварите. И да речем, тази турбичка може да съхранява 2, максимум 3 многократни пелени. Ето още един вариант, малко по-различна форма, отново с цип. Ето го пула. Тук мога да събера доста повече пелени. Обикновено ползвам едната за чистите пелени, другата за мръсните пелени. Някой се събуди и трябва да довърша видеото с нея, но почти съм на края. Казах за предимствата и недостатъците. Ще се усмихнеш ли? Също с нея използвах многократни пелени и част от пелените, които ви показах, са нейни, друга част са нови. Част от пелените, които ви показах, са нейни, друга част са нови. Подложките, всичките са от нея сами останали. Не знаех, че скоро ще имам второ дете и реших да си ги запазя. Пък след малкия, когато махнем пелените, тогава вече ще продавам всичко. Какво ми е мнението за китайските пелени? С Рая използвах доста. Половината ми бяха на известни скъпи марки, другата половина ми бяха така наречените китайчета. Като определено има разлика в качеството, но ако нямате възможност да си позволите N броя скъпи пелени, китайските също биха ви свършили чудесна работа. Просто имайте предвид, поне според моя опит с тях, че с повечето ще се налага по-честа смяна на бебето. Някои има възможности да пропускат. При мен аз бях взела около 5 или 6 китайски джоба. Ето този ми е останал. Имам още един, който в момента даже е на бебето, понеже всичко друго беше за пране и слава богу изсъхнало. Ето този е китайски джоб. Използвам си ги, но не разчитам на тях за през нощта или за по-голям период от време през деня. При тях има, се получава малко по-голям луфт около крачетата и някакси личи си, че материята е малко по-различна. Също така в групата в Facebook за многократните пелени има доста майки, които разпродават старите си пелени, т.е. тези пелени, които вече няма да използват. Да, мамо, динозавърче.
Айде разгледай ги, ето. Ето така, тук разгледай. Зелено, оранжево. Та, в групата във Facebook има доста жени, които разпродават пелените, които вече няма да използват. Някои са неразличими от нови. Смятам, че и се продават на доста по-ниски цени и можете да си намерите много добри попадения. Например, аз сега с Алекс си купих ето такъв тип пелени, 5 броя за 60 и няколко лева, т.е. ми се върза броя на 17 лева, а реално тази пелена, чисто нова, се продава около 30, ако не се лъжа, даже 35-40 лева. Аз си ги взех за 17 лева и ми вършат наистина чудесна работа. Тази също ми е купувана малко използвана, но не чисто нова. И честно да ви кажа, даже ми е една от любимите пелени. Други си ги купих нови, различни марки. Кое да ти там? Зайчета. Зайчетата. Ето ти зайчетата. Ето ги зайчетата. Да. Готиното е, че са шарени. Ето, примерно тази с октоподи, с кравички, с зайчета, с каквото се сетите. И дупетата на бебетата винаги са много шаренки и много готини. То не е недостатък, но нещо, което трябва да имате предвид, че ще е необходимо да носите един размер по-големи панталонки, тъй като многократните пелени неизменно са малко по-обемни, отколкото еднократните памперси. Бебешкото дупе седи малко по-тумбесто. Как ги пера? Аз ги пера с яйце за пране. Там горе в линк ще ви излезе видео с ревюто на това яйце, което наистина се справя чудесно дори с накани напишкани пелени. Като слагам етерично масло, по няколко капки етерично масло от чайно дърво за дезинфектант. Хубаво е да се перат и на по-висока температура през определен период от време, но ако ви е интересно, за това нещо ще ви разкажа в някое друго видео, защото това и без това вече стана достатъчно дълго, пък и тя вече е будна и със сигурност ще иска скоро моето внимание и да ходим да играем. Надявам се видеото да ви е харесало, да не съм пропуснала нещо важно, което може да се случило, предвид, че децата не оставиха особено много на спокойствие. Обикновено спят заедно, но днес малкият не искаше да спи, докато тя спа, сега малкият заспа, тя се събуди и в обща линия цял следобед се опитвам да запиша това видео, така че съжалявам, ако съм пропуснала нещо важно. Ако имате каквито и да е въпроси, не се колебайте да ги зададете долу в коментарите. Ще се опитам да отговоря на всеки един от вас. Също така, може да дадете един палец на видеото, за да ни подкрепите и да се абонирате за нашия YouTube канал с камбанка. Долу в описанието на видеото ще дам линкове към сайтовете, от които аз съм си поръчвала пелените. Ако ви е интересно да разгледате, предлагат доста различни продукти с различни ценови диапазони. Има пелени, които са от порядъка на 40-50 лева едната, но има и такива, да речем, пелените тип джоб, които са около 20 лева, което според мен е напълно приемлива цена. До тук приключвам. Кажи чао, Рая! Чао! Чао, до скоро! Ciao, ciao.